Маргарита Светло-Воскова да представи изложбата на Папа Жан. Длъжен съм да кажа за себе си, че съвсем искрено и с голяма радост мисля, че трябва да се поощряват тъкмо тези опити за художествена агресивност в този век, който е станал до някъде импотентен от школи, традиции и от интерпретации на интерпретациите на интерпретациите. В такъв смисъл, човек, който рисува няколко стотин картини за няколко месеца и който изведнъж една така дълго време потискана живописна дарба, изведнъж се актуализира и избухва, може би това е свързано с целият негов статус на живот. Като личност, аз мога като не само писател, но преди всичко съм психиатър, т.е. психолог, мога да кажа, че Папа Жан, той кипи от една енергия и дали ще насочи към живота, литературата или живописта, това означава едно и също. Това означава, че творчеството не е нищо друго, освен пределно концентрирана енергетика в даден пункт. Обаче човек става талантлив, ако може своята пределно концентрирана енергия да изрази в термините на някаква традиция. Може би втората част на книгата, където става дума за странстващият медиум, там ще проличи, че не са напълно безоснователни, така моите твърди хвалебствени слова, но искам да ви кажа нещо много съществено и няма значение дали се касае тук за Папа Жан или за мен или за някой от вас. Аз мисля, че деградацията на човечеството започва с критическите векове. 20 век е пределно критически. Критически това означава, че той се стреми да вижда само лошото в човека. Аз винаги като психолог и като психиатър съм се стремял да поощрявам мегаломанията в човека. Защото мисля, че човек дълбоко в себе си е богоподобен, но обществото винаги потиска неговото чувство за голямост и му пречи да го актуализира. А в такъв смисъл, мисля, че предпочитам винаги да виждам хубавото в човека, а недостатъците, неговите достоинства и недостатъците да остават на заден план. Казвам, че 20 век греши и най-много греши, защото от критическите епохи, от Кант насам вече 200 или 300 години, от Галилей, човечеството може би ще загине, дано да не загине, да оцелее, но ако то се намира пред гибел, то се намира пред гибел заради това, че в него духът на анализа, който е духът на враждата, преобладава над духът на възторга и духът на преклонението и пиетета. Днес хората не изпитват пред себе си чувства на преклонение, защото няма Бог, но те не умеят да боготворят и подобния си и ближния си, изцяло са насочени